Намираме се на прага на резервата Царичина, който е част от Националния парк Централен Балкан. Целият национален парк взема площ от около 700 квадратни километра, дълъг е 80 км и средната му ширина е 10 км. Тук се срещат много растения и животни. От животните най-така впечатляващи са топявата мечка, вълка, благородния елен и други едри представители на българската фауна. С водач съм днеска. Надявам се да срещнем някое животно и да го снимам, ако имам късмет.